има дълг. Мисъл, балка е ли? За тебе, ако не е, а пианото не е? Oh,
Es un sentido. I can win in any of the things. Okay, let's play. Thank you.
With the snack and everything. With the snack and everything. Това е втория път на No Kidding Jam Session. Имам много млади музиканти. И бо, първото. Христо Йочев на барабани. Помлад майстор. Миша Иванов. Не помлад, но... Аз съм смазал на пиано. Най-малките от нас. Миша Йосифов. Много музиканти, ако харесват, искат да издигне нещо, заповядай. И приятно виждане, приятно слушане, support the bar, so fun. Oh, by the way, всички музиканти, които виждат, може да взема една напитка. Плиц, заповядай. Сцената е отворена. Отворена. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Трябва ли тако? Не, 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 може да ме питам. Правят ли са? Ако ли го е трябва, да, ще го кадам. Трябва ли да се отчини по-постове? Се разпоръчава.